кефти от тромбона, как стърчи от оградата. Нали? Нема ги, нали? Това правят нарочно, човек. Да, бе, да. Това има невероятното предимство, винаги да е над всички. Нали? Аз тук като гледах парата в екипа и аз имах това предимство. Да. Не само величеството им. Вчера виждам, само някакви двойки ми е препишли, но...